Здравейте хора, аз съм Gamer Enjoy. Днес ще ви покажа как да се регистрирате в zamunda.net. И първо си пишете име, аз измислям. После измислете си някаква парола. След това пишете тайния код 713 375 е моят таен код. След това трябва да си напишете имейл адрес и след това трябва да си изберете пол, зависи дали сте мъж или жена, и трябва да си напишете една година. Не, аз ще избера 19. Ето тук пише възрастта ми е над 16 години, моята възраст е 13, затова аз пиша 19. Ако напишете по-малко от 16, няма да ви приеме. Уебсайт не трябва, само тук, които са с червени звездичките, са по-важните. И ето, написахме си едно измислено име на един човек, не знам кой е. След това парола, повтаряте паролата, тайния код пишете, имейл адрес, той е пак чужд, но трябва да е валиден, ето пише тук. Той ще ви е нужен, ако искате да промените паролата си по-късно. Да, пол, години, и тук трябва всичките да имат тикчета. И тук иска да сменим юзернейма. Какво да го сложим? Какво да го сложим? Михайлски. Трябва да го сложим. Регистрация. И готови сме хора, както виждате. Сега натискате влез. Потребител. Ето, измислих си ново име. Михайлски. След това паролата пишете я. Ето. И влизате. Ако не влезе, това е ваш проблем, хора. Сигурно не сте си написали паролата. Ако се регистрирате, трябва да напишете че сте по-големи, че сте над 16 години. Ето, сега влезе в Замунда. Ако искате да си стеглите игри, влизате в банани или първо го превеждате на български, влизате в банани и пишете някаква игра, изтегляте се, изтегляте се и играйте. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви съм помогнал. Абонирайте се за мен. В коментарите напишете, ако нещо не е станало. Ще снимам други видеота за изтегляне на други игри или приложения, например Bandicam, Diamond Tools, за да си изтегляте игри и снимате. Напишете коментари само и аз ще ви отговаря на тях. И до скоро, хора. Надявам се да ви харесало видеото отново и абонирайте се за мен. Дайте един лайк и чао!